Здравейте! Днес ви представям Tesla Model X 100D е модела, което означава, че батерията е 100 кВт. Автомобилът е произведен 2018 година. Докаране от Германия, изцяло европейска версия. Като първият собственик е заплатил при покупката на автомобила доживотен интернет плюс 15 000 евро за екстрата FSD, което означава Full Self Driving. В момента автомобила е на 150 000 км. Преди година и 10 месеца е дошъл от Германия. Тогава беше на 90 000 км. Салона е бежав, не бял, не черен. Най-хубавата комбинация между светлото дърво и бежевия салон. Моделът е с 5 седалки, което осигурява огромен багажник. Сега ще ви покажа за какво става. Снабдена е с всичките камери, тъй като има модели, които ги нямат. Отзад 100D. Показвам и когато няма трети ред седалки. За какво место става въпрос. Значи това е едната ниша, която получавате. Сега ще ви покажа и другата. Ето го и другото место, което получавате в багажника. Това е нещо, което ви осигурява безпроблемно товарене на много багаж, дори с голямо семейство. Изпробвано е лично от мен. Колата е обута с гуми на един сезон, 20 сола, 255 отпред, 275 отзад, Continental премиум клас. Абсолютно безупречно състояние, абсолютно визуално, технически. Колата е в перфектен вид от всяка една гледна точка, без интервенции. С всички документи могат да се проверят онлайн за автомобила по VIN номер, ако нещо някой има интерес. Комбинацията с този тъмносив екстериорен и този бежев цвят на салона с светлото дърво е за мен най-красивата цветова комбинация на този модел X. Автомобила съм го избирал лично аз. Искам да ви кажа, че ми отне може би месеци, докато си намеря точно този модел. Да е в това състояние, точно в този цвят отвътре и отвън. С тази батерия. И това е. От тук има един протектор, който може да се свали и стъклото си изцяло стъклено, но за нашите слънчеви дни в България, между другото, е по-удобно с него. Така, това е автомобил. Да, 150 000 точно в момента е колата. И всички знаят, да, колата има адаптивно качване. Разполага с зарядно, което върви комплект към автомобила, което се ползва без проблем. Ето ги Auto Steering Beta, както виждате, е активно. Другите, дори всичките другите неща не знам въобще точно, нали, има нужда да ги казвам. Да, всичките врати са автоматични, знаете, електрически. Това не са нови неща за хората, които са разглеждали екстрите на Tesla. Дисплей, Trips, Navigation, Safety, Service, Software. Да, ето го тук е VIN номера. Full Self-Driving Computer, Additional Vehicle Information, Full Self-Driving Capability, Premium Connectivity, това, което ви казах. И това са основните неща, тъй като знаете, че в Tesla не може да поставяте
толкова много естри като в европейските автомобили. Но тук по принцип са поставени в този модел възможно всичко, което е могло да се постави. Също така забравих да ви покажа фрънка. Сега ще ви покажа, има чисто нов теглич, който не е употребяван. Съответно и той се доплаща. Имам предвид, че абсолютно всичко, което това е теглич, тук са другите неща. Това е за зарядното, което е вкъщи в момента. За всички другите екстри знаете, че се доплаща по-малко. В този модел е платено за абсолютно всичко. Поздрави от мен, Илян Георгиев. Автомобила наистина си заслужава. Който има интерес, може да се свържи с мен и да дойде на пробно шофиране. Благодаря ви!